ден, hello, Пейчер, здравейте. Да се преместа черша. Давай. Молодец, сердце Чершава.
Трети на подиума в това състезание ще аплодираме тандема на Еврокомра. Пламен Стайков спечели втори, четвърти и пети специален етап. Поведе се втория, но за съжаление с пукана гума в шести специален етап го прати да догонва лидерите. Сега силни аплодисменти за третите в класирането. Екипажа на домакинския Евроком Рали Тим. Пламен Стайков, Слав Ландов. Силни аплодисменти. Благодаря ви, момчета. Може да свалите автомобила от арката, за да приветстваме само след секунди екипажа на Global Rally Team. Крум Дончев, Петър Йорданов. Екипажа на Global Rally Team спечели 3 специални изпитания. Първия, 8 и 9 специални етапи. Силни аплодисменти за тандема Крум Дончев, Петър Йорданов. Браво, момчета! 3 етапни победи, миналата година победители, сега втори в тежките 2 горещи дни. Страхотна битка в Твърдишкия Балкан ни предложиха пилотите в 8-то издание на Рали Твърдица. Дами и господа, сега силни аплодисменти, за да чуем звука на Peugeot 207 Super 2000, пилотирано от екипажа на Prestige Rally Team. Петър Гьошев, Димитър Спасов, победители в 8-то издание на Рали Твърдица. Двамата спечелиха 3 и 7 специален етап. Изключително прецизни в това състезание. И сега на всички нас ще ни бъде страхотно удоволствие да ги приветстваме с силни аплодисменти. Дами и господа, след това състезание в временното подреждане на националния рали шампионат настъпиха сериозни промени. Лидери вече са Петър Гьошев, Димитър Спасов с 81 точки. Втори са Димитър Илиев, Янаки Янакиев с 76. Трети с 73 точки са екипажа Крум Дончев, Петър Йорданов, а четвърти с 45 Пламен Стайков, Слав Ландов. Сега тези, които са на подиума в това състезание. Победителите Петър Гьошев, Димитър Спасов. Вторите Крум Дончев, Петър Йорданов и третите Пламен Стайков, Слав Ландов. Искам да ги помоля да се качат на подиума, за да получат своите купи и награди. Трите екипажа, дами и господа, получават купи. Освен за генерално класиране в състезанието и за класиране в клас 2. Клас 2 по новите регулации на FIA са автомобилите Супер 2000 и автомобил от група R4, какъвто е на Пламен Стайков. Дами и господа, вече разбрахте, наградите връчва господин Атанас Атанасов, кмета на община Твърдица. Купи за победителите Петър Гьошев, Димитър Спасов за генерално класиране и класиране в клас 2. Купи за Крум Дончев и Петър Йорданов за второ място в генерално класиране и клас 2. И купи за Пламен Стайков и Слав Ландов за трето място в генералното класиране на Рали Твърдица 2012 и клас 2 на същото състезание. Сега очакваме всички купи да бъдат раздадени, тъй като няма видимост в момента, в който господин Атанасов се изтегли. Аз надявам се. Мисля, че сега е момента да... Всички купи в ръцете на пилотите ли са, господин Атанасов, защото аз нямам видимост от тука. Изчакваме...
Има липсваща купа, ще изчакаме. Ако всичко е наред с купите, само ми дайте знак, защото в този тържествен момент ето получиха си, мисля, купите и третите в генералното класиране на Рали Твърдица 2012. Сега, момчета, време е да чуеме химна на Република България. Дами и господа! Благодаря ви, момчета, благодаря на всички фенове, хората, които организираха това страхотно състезание. Да не забравяме спонсорите: Национална кабелна телевизия Евроком, Унитранс, Unicom Trading, Евроком Rally Team, WebStars BG, Камея Дизайн, 3D Print, Expert Print, Motofoya, ресторант Аквариус. Дами и господа, в тези красиви моменти надявам се камерите да работят. Момчета, не искам да тръгвате, само по една дума са феновете около нас. Пети, тук съм с микрофона при тебе, обърни се само напред. Две думи, много тежко състезание беше в двата дни. Твоя коментар за феновете? Искам да кажа, че за мен е голямо удоволствие да кажа пред такава прекрасна публика и се радвам, когато по отечките има много хора и мисля, че всички заслужавахме победата, включително и Филиев, който отпадна. Факт е, че в България има много добри пилоти. Поздравявам всички, които фотографираха и най-вече публиката, която беше страхотна. Благодаря ти, това е победителя. Митко Спасов, две думи. Митко, само две думи за феновете. Радвам се, че сте тук, сте първи. Поздрави на целия екип, поздрави на Петър, поздрави на нашите конкуренти. Благодаря ви. Към друг, Крум Дончев. Круме, моля ти само две думи за феновете. Любо гледай. Няма ли да имате ръца нещо да извикате? Айде! Кой е шапката ли? Надявам се да го направите вие. Петър Юрданов, кандидат на
Трум. Петя, как ти се видя? Аз съм много благодарен на организаторите и на цялата публика, която беше под трасетата. Беше много хубаво, макар и тежко състезание. За нас беше... Човека, който направи фурор вчера в този етап. Пламен Стайков издаде темпото на състезанието много високо, обаче беше като че ли пълнен. Твой коментар. Ники, да вземе тишчето. Не беше високо и съм да поздравя всички състезатели, които завършиха, защото това е много тежко състезание. И наистина се радвам, че се продължи това време на годината и на много повече колеги. Надявам се година пак да съм тук и да напълня. И аз се радвам да ви виждаме и до края на сезона на всички останали тренерите. Дами и господа, това бяха кратките бици интервюта с екипажите на първо, второ и трето място. Само на останалите в надпреварата. Георги Василев, първия победител в Рали Твърдица, е четвърти в това състезание. Смятам, че двамата направиха максимално възможното да се представят добре. Само по една дума ще се опитам да взема и от тях. Жоро, тежко състезание, след дълги години почивка се върна с недостатъчно добре сякаш подготвен автомобил. Твоето мнение и към феновете какво имаш? Значи феновете бяха перфектни, благодаря на публиката, невероятно беше. Автомобила искам да благодаря на моите механици, на спонсора, който ни помогна. Подготвили сме го спрямо възможностите, нашите сили до това ниво, но имаме още доста неща, които да направим по него. Определено двете години, които не съм карал, ми оказаха влияние, но влизаме в ритъм. Надявам се да ви видим и останалите ралите. Дами и господа, наградите тук връчва господин Колемески, заместник-кмет на община Твърдица. И поздравление, разбира се, за четвъртите в класирането. Да ги изпратим с аплодисменти. И Венци Мирчев ще получат силните ви аплодисменти за първото им завършване, като че ли с този автомобил в рали тази година. Така ли, Антоне? Надявам се, както обеща, карахте предпазливо. Смятам, че това е разумният подход. Трупате опит за феновете и за всички любители на моторните спортове. Какво би споделило в края на това състезание? Няма много какво да добавя, карахме за завършване. Завършихме. Благодаря ти. Сега към хора след това състезание. И аз така. Да си починаме добре. И това е. И да се подготвим за следващата надпревара. Антон Титов, Венцислав Мирчев, 9-ти в генералното класиране на Рали Твърдица.